Здравейте, колеги! Искам да благодаря за пореден път за поканата от страна на Българска бъврешна асоциация в лицето на доцент Кривошиев и от Балдъба Варна доктор Лисичкова в лицето на едноименната доктор Лисичкова и на доцент Буева, основен инициатор по отношение на скрининга в детска възраст в България и на много добри така практики в детската нефрология. Бих искала да поговорим малко за затлъстяването и артериалната хипертония в детска възраст. От една страна съм облегчена от предходните лекции на доцент Кривошиев и доцент Буева, от друга страна съм затруднена, защото всичките използваме една база данни, така че ще направя всичко възможно да не повтаряме техните данни. Известно е, повтарям се вече, че честотата на затлъстяването, особено в детска възраст, нараства в световен мащаб. Наднорменото телесно тегло е асоциирано с повишаване на артериалното налягане и се верифицира в 60-70% от възрастните. Централно локализираното затлъстяване е свързано с инсулинова резистентност и дислипидемия и кореспондира на артериалната хипертония. Хипертонията, свързана с затлъстяването, е различен хипертензивен фенотип. Има различна генетична предиспозиция в сравнение с останалите видове артериална хипертония. Механизмите включват инсулинова резистентност, задръжка на натрий, активация на симпатикосовата нервна система, както и на ренина ангиотензина, аутостероновата секреция и промени в съдовата функция. При децата с наднормено тегло, намаляването му води до намаляване на артериалното налягане и съответно на риска от сърдечно-съдови и други осложнения. Във връзка с повишения морбилитет и морталитет в резултат на хипертония, диабет, дислипидемия, сърдечно-съдови и бъбречни заболявания, споменатия вече Център за контрол и превенция на заболяванията в САЩ съобщава за разходи. Всички знаят, че американците изчисляват всичко в долари от порядъка на 147 милиарда долара в резултат на затлъстяване, всичко свързано с затлъстяване, всичките рискове, всичките осложнения, лечение, хоспитализации, липса на присъствие на децата в училища, родителите в детски градини за 2008 година. Научно-изследователски интерес в тази област нараства особено в последното десетилетие. Има огромно количество публикации, част от които видяхме на предишните презентации. По отношение на епидемиологията, както вече се каза, за последните 10 години честотата в детска възраст има дефиниция, нараства, това са данни на щатите, с 16,3% за затлъстяване и за наднормено тегло 32%. 80% от децата с затлъстяване стават такива възрастни. И точно за това говориха лекторите преди мен, че това е смисъл на инвестицията в корекция на това още в ранна детска възраст. Много социално-икономически и демографски фактори, включително урбанизация, достъп до храна, диета, намаляване на физическата активност, влияят върху затлъстяването в развиващите се страни и то вече не е привилегия в кавички, само на развитите страни. Виждате колко е променен процента на затлъстелите деца в развиващите се страни за последните 10 години. Честотата на артериална хипертония при деца с обезитет е 3 пъти по-висока от тази с нормално телесно тегло. Проучване на Framingham Heart Study и повишаване на телесното тегло с 5%, само с 5% води до 20-30% повишаване на артериалното налягане. Harvard Mail Alumni Study установява, че повишаване на теглото с 25 паунда води до 60% по-висок риск от артериална хипертония. Това е абсолютно същата картинка като на доцент Буева, затова казах, че съм облегчена за скоростта на нарастване на затлъстяването в щатите. И това е в България, в детска възраст. Това е едно проучване, което цитирах миналата година, организирано от професор Константинова. Абсолютно аналогично на щатското наднормално тегло и затлъстяване, за съжаление. Андроидното затлъстяване
е хормонално детерминирано, зависи от множество фактори, генетични, фактори на околната среда. Отношението талия-ханж се явява един абсолютно независим от body mass индекса фактор за артериална хипертония. Инсулиновата резистентност и затлъстяването са свързани и с съдова ендотелна дисфункция, изразяваща се в ендотел, зависима коронарна и периферна вазодилатация. Нарушената реактивност на съдовете като част от първата фаза от развитието на атеросклероза е в по-тясно зависима с андроидния тип на затлъстяване, отколкото body mass индекс, който е изключително важно. В Канада е направено на проучване при 120 деца с ранно начало на артериалната хипертония и или дислипидемия и изследван целият геном. Установени са участъци на припокриване в база 10 на хромозома номер 1 за следните фенотипи: body mass индекс, лептин, диастолно артериално налягане и хиперинсулинизъм. Т.е. всички тези фактори са в голяма степен и генетично предразположени. По отношение на патофизиологията на хипертонията, свързана с затлъстяването, повтарям колегите, фактори на околната среда, психологически генетични фактори определят връзката между затлъстяване и артериално налягане. Познаването им е ключ към терапевтичното поведение на всички нас, лекарите. Огромно значение има симпатико-осъвата нервна система, която е с повишена активност, особено на ниво бъбреци и скелетна мускулатура. Това се доказва, че с локално мониториране на кинетиката на адреналина на ниво бъбреци и респективно микроневрография. Причините остават не напълно изяснени и включват хиперинсулинемия и или инсулинова резистентност, лептини, други адипокини, ренин-ангиотензина, остранолата секреция и фактори на околната среда. Бъбречни и надбъбречни механизми накратко. Асоциира се с задръжката на натрия, артериалната хипертония, на ниво бъбречни тубули в резултат на неефективна натриореза. Известно е, че децата с затлъстяване и метаболитен синдром са по-чувствително спрямо приема на сол. Повишената тулна реабсорбция на натрий се дължи на повишена симпатико-осова дейност. Има направени експериментални модели при кучета, при които денервация на бъбреците води до заслепяване на регулацията, в резултат на което се повишава натриевата резорбция и съответно артериалното налягане. Счита се, че повишеното интрареномално налягане, за което стана въпрос, в резултат на мазнините около бъбрека и висцералното затълстяване всъщност водят до намаляване на натриорезата, т.е. до задържане на натрия в организма и повишаване на стойностите на артериалното налягане. Ренин-ангиотензина аутостраналата секреция. Това е едно пак щатско изследване афроамериканци, при които са установени следните факти. Алдостеронът се явява независим фактор, водещ до хипертония с по-високи стойности на плазмения алдостерон при пациенти с метаболитен синдром. Тези наблюдения показват, че минерал-кортикоидния ефект на алдостерон има влияние върху затлъстяване, зависимата артериална хипертония. За разлика от високите алдостеронови плазмени нива, при деца с затлъстяване, извън това проучване на афроамериканци в щатите, това, което те показват, е, че риналът активност в повечето случаи остава ниска. Триера на хипералдостеронизма остава недоизяснен, независимо от чрезкожни проучвания, се очат адипокините като директен стимулатор на алдостероновата продукция. Какво за кортизола? Не е толкова силен, известно е, че няма толкова силен минерал-кортикоиден ефект, колкото алдостерона. Във високи концентрации той повишава артериалното налягане чрез активиране на минерал-кортикоидния рецептор. 11-бетра хидроксистероида хидрогиназа тип 1 активира кортизона, който е функционално инертен, става кортизол, активен глюкокортикоид в таргетните тъкани, включително масната. Този процес е по-изразен в висцералната, отколкото в подкожната масна тъкана. Ето защо деца с висцерално затлъстяване са
по-склонни да имат артериална хипертония, индуцирана от този механизъм. Активирането на ренин-ангиотензина алдостеронова секреция, както вече стана ясно, води до артериална хипертония, свързана с затлъстяване. В резултат на висока ренинова активност, висока ангиотензин 2, най-вероятно в резултат отново на симпатикосова стимулация. Ето защо при деца с затлъстяване, АЦ-инхибитори и ARB блокери води до намаляване на артериалното налягане и свързаните с това метаболитни промени, и също така намаляват риска от захарен диабет тип 2. В мастната тъкан се експресират всички компоненти на ренин, ангиотензин, алдостероновата секреция. А именно, това са ангиотензин, ренин, ангиотензин, конвертиращ ензим и съответните рецептори тип 1 и 2. Активирането на RAS в мастната тъкан е свързано с високо артериално налягане, при модели с висцерално затлъстяване и в мастната тъкан при пациенти с затлъстяване и артериална хипертония. По отношение на ендотелната дисфункция, съдовият ендотел играе голяма роля в регулацията на съдовата резистентност. Ендотел-зависимата активация на азотен окис е важна за съдовата релаксация. Съдово-ендотелната дисфункция се свързва с фактори, водещи до висок сърдечно-съдов риск, затлъстяване, инсулинова резистентност и хипертония. Висцералното затлъстяване, определено чрез ултразвуково изследване или КАТ, е независим фактор, който води до нарушена вазореактивност. Загубата на телесното тегло е установено, че води до подобряване на ендотелната функция. Адипокини. Мастната тъкан, както се спомена вече, е известен ендокринен орган с богата секреторна продукция. Над 50 субстанции са идентифицирани и голяма част от тях имат връзка върху ефект върху артериалното налягане. Към момента най-спряганият от тях, не единствения, но най-спряганият е лептина. Това е един белтък с 167 аминокиселини, който води до намаляване на телесното тегло чрез потискане на апетита и повишаване на енергийните разходи в резултат на стимулиране на симпатикосовата нервна система. Ефектът е медиран от рецептори, намиращи се в централната нервна система. Липсата му или мутации в рецептора за лептин водят обратното до хиперфагия или затлъстяване. Артериалното налягане и лептина са тясно свързани и са в зависимост от количеството на масата тъкан, логично. Плазмените лептинови нива са независим фактор за начало на хипертония при модели на плъхове. Повишаването на артериалното налягане в резултат на високи нива на лептин се дължи на симпатикосова стимулация чрез ефект върху хипоталамуса и периферните нерви. Това се доказва чрез тези два метода, които споменах вече, микроневрография на случая на Беронеус и бъбречна, чрез кинетика на адреналина локално, активност на лептина. Инсулинова резистентност, накратко. Тя е връзката между затлъстяването и артериалната хипертония. Затлъстяването е свързано с резистентност към инсулин, стимулираната глюкозна утилизация и хиперинсулинемията. Независимо от затлъстяването, центрипеталното разпределение на мастната тъкан е асоциирано с инсулинова резистентност и артериална хипертония. Изразява се в нарушен капацитет на постпрандиалната хиперинсулинемия да потисне липолизата, което от своя страна води до повишаване на свободните мастни киселини. Доколко артериалната хипертония е в резултат на инсулинова резистентност и или хиперинсулинизъм, остава неясно. В експериментални модели медикаментите, повишаващи инсулиновата чувствителност, метформин, кофибрат, ловастатин и други, водят до намаляване на артериалното налягане. Механизмите, по които е свързана артериалната хипертония, са антинатриоретичния ефект на инсулина, повишаването на активността на симпатикосовата нервна система, водеща до ендогенна вазоконстрикция, променения мембранен катионен транспорт и нарушената ендотелзависима вазодилатация,
На последно място, но не по значение, стимулация на гладкомускулната хиперплазия на съдовете. И тук вече изчезва дебелото човеченце, не знам да забелязвате, защото пристъпваме към края на лекцията, т.е. лечението. Като всяко едно комплексно заболяване, идеята е превенция на затлъстяването. Това е и темата на днешния Световен бъбречен ден. По отношение на самото лечение, започваме с на пръв поглед елементарни мероприятия, свързани с промени в начина на живот, диета, физическа активност. За съжаление, опитът в световен масаж показва малък ефект върху Body Mass Index. За целта е необходим един мултидисциплинарен подход. Включваш родители, учители, нутриционисти, лекари, медии, психолози, спортни асоциации, неправителствени организации, Министерство на здравеопазване и образование, които да участват, особено в детска възраст, за подпомагане на това децата да имат шанс да се докоснат до по-здравословни храни. Всички знаем какво се случва в училищата, детските градини на училищата и до какво имат достъп нашите деца. Има различни видове диети. Нискокалорични, с малък прием на мазнини, нисковъглехидратни, високобелтъчни. Всички те имат ефект върху редукцията на телесното тегло. Какво има обаче след това? На последващия слайд е ребаунд ефект. Друго не за подценяване лечение е съповеденческите стратегии, свързани с опит да се направят хранителни дневници, дневници с физическата активност, контрол на стимулиращите хранене фактори, да се организират групи за подпомагане и стимулиране, обучение на децата и техните родители, социално подпомагане, както беше споменато. За съжаление, затлъстелите деца и децата с наднормено тегло имат известни социално-икономически затруднения, не само те и възрастните. Когнитивно реструктуриране, решаване на проблеми, това са психологически подходи. Ето го този ребаунд ефект, за който казах преди малко. Увеличаването на физическата активност в комбинация с диета обикновено води, но за кратък период, до намаляване на телесното тегло. Около 90% от хората, отслабнали в резултат на диета в рамките на 3 до 5 години, възстановяват или даже надхвърлят изходното тегло. Затова, за съжаление, в голяма част от случаите е необходимо да стигнем до медикаменти, които по различен механизъм контролират артериалното налягане и свързаното с него телесно тегло. Орлистрат, известен инхибитор на панкреасната липаза, водещ до намаление на абсорбция на мазнини в червата. Сиботрамин, това е серотонин, норепинефринов инхибитор. Известният на всички метформин, който се използва при инсулинорезистентност и хиперинсулинизъм. И тук са всичките възможности за потискане на РААС. АЦ-инхибитори, АР-блокери, АРБ-блокери и ранидови инхибитори. Като валискирен е един от добрите препарати, които се използва и при деца. Бета-блогери с цел намаляване на артериалната хипертония. Ако използваме само последната група, няма да имаме ефект по отношение на затлъстяването. Т.е. само ще намалим кръвното налягане, няма да има ефект глобален върху бъдещите последствия от всякакъв характер върху детският организъм. Благодаря ви за вниманието. Извинявам се. Изпуснах си последния слайд. Точно гледах на оценка Кривошиев, това, което той намери, аз днес намерих в интернет, тези bariatric procedures, бях впечатлена. Това е така комбинация от различни видове хирургични процедури, те са дадени схематично в дясно, които целят да се намали резорбируемата площ чрез резекция или обход на червата, които имат ефект, но аз не бих искала да ги коментирам от детска възраст. Нали така? Благодаря ви.